четвъртък, 4 септември. Той не може да спре да мисли за теб, дори когато се опитва с всички сили да се разсее. Името ти не напуска мислите му и той ти липсва повече, отколкото би се осмелил да признае. Истината е, че той чака знак от теб. Постоянно проверява телефона си с надеждата да види името ти, препрочитайки старите съобщения отново и отново. Сърцето му не намира покой, защото знае, никой не може да се сравни с теб. Вселената ви е събрала неслучайно. Има причина за това. Запази този аудиозапис и напиши в коментарите «Амин», ако си готова да разкриеш истинските му чувства. Само след 11 минути ще получиш неочакван знак. Било то съобщение, обаждане или нещо, което ще ти напомни за него. Това е нещо, което знаете само вие двамата. Това е доказателство, че той все още се грижи за теб. А утре, в четвъртък, 4 септември, той ще те помоли за среща. Активирай щастието си точно сега, напиши в коментарите «Приемам» и получи благословия. Натисни зеленото копче за изпращане през WhatsApp и погледни втория контакт в списъка си. Ако това е жена, това е благословията на Вселената за теб. Той мисли за теб в този момент. Умът му е пълен с въпроси. Ами ако вече продължаваш напред? Ами ако вече е твърде късно? Но дълбоко в себе си знае, връзката ви е невероятно рядка. Той се бори с емоции, които са твърде силни, за да ги игнорира. Натисни сърчицето и плюсчето в моя профил, за да привлечеш неговата енергия. Много скоро той ще прекъсне мълчанието и ще чуеш за него, когато най-малко очакваш. Ще дойде моментът на истината, когато той най-накрая ще се отвори и ще признае всичките си чувства. Ако се съмняваш, ще назова името на мъжа и ще разкажа подробно за вашето общо бъдеще с точни дати на важни събития. Първата нощ, сватбата, раждането на децата. Просто премини по линка в моя профил и ми се обади веднага. Ще ти разкрия истината. Вселената те води към любовта. Доверий се. Нека Бог те пази, амин.